парите. Има ли? Така, Ракела Доскова, колега от Барица. Лайка ли с Ракела? Да. Валео, 4 лева, 10 лева, извинявай. 30 лева, давай, извинявай, бе. Нищо не искаш. Ти чеки. Нека да е жива и здрава!
Едно хубаво пръскане, държим 48 часа. Направи сметка как ще мережи тази вечер. Но може се да. Един кичек, какъв кичек? Лед, чумбарапа, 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 чумбарапа.
Tocar contra aquela aí. E sabe se o tchau tá aí. É da para do sujeirinho, né? Que tira o conde. Thank you.
Добре, бе. Стойте музика. Качай, дайте ли, качай. Сега се кача трехите.
е тоа каде царе. А ти се че, оно од Борица ти се че нам добре. Не го прето, давай на пара. Кабазорна, айде бача. Айде бача, кабазорна. Хай коло Славец, у Славец коло чово на кена. Дава 20 лева и така Славе, да ви се раждат преди врала. Айде, чума ги са. Втория път ти по-пат на кена става тиши. Танево. Кабазора. Нещо.
Още има ли? Извинявайте, шалвай ми. И аз съм малко ти видят, кога ти е блочка. Това не може да каса. Тъстъра, Макела Яна дала мане 20 лева. 120 часа стара капа скинал. Върнете ма снятка. Да, толкова, да. И търнем. Давайте, ти чека. Що ме гледа, батай? Чека, батай. Там този закача грехите, батай. Айде.
acho que é. Dá oi. Единствено най-хубавите, най-новите, но най-новите.